Успя. Не, там, това е хубава риба. Дръж, снимай само. Чедо! Ай, бай. Хепа е там. Е, за тебе. Записва ли? Да ти стане. А? Да ти стане. Червено ли е отгоре? Ти да не си на зум, бе, човек. Ти нищо не си направил. Зума, мари го. Ти си го направил. Не съм, бе, човек. Сега записва ли? Записва. Те не можа да не беше на зум. Не, бе, малак. Това не дръжте марявки, по-наме. Бачо газа. Да не може да изкараме сега. Това е яко хубава мръм. Борил с нея. Има и кола горе. Червено ли? Тя няма и лента много. Записа обаче май на батерията, че свършва. Снима. Не, касетата свършва. Тя касетата показва, че има една черта, но не ми е показала жълта е още касетата. Сега ще влизаме ли? Няма да влиза, защото е то дълбоко.